Хубаво ли е, нали? Кай. Хубаво ли е на патето? Харесва ли ти на патето? Искаш да видиш бебето ли? Искаш да видиш бебето ли? Не, то спинка, мамо, да не го събудим. Искаш ли да отидеш на люлката? Другата е свободна. Искаш ли на другата люлка? Коя? Дето Оливия ли се вози на нея? Да. И тя ще стане, мамо, и после ти ще се вози. Става ли? На коя? Ето. Айде, внимателно. Внимателно слизай. Айде, внимателно, мамо. Айде. Слизаш ли? Айде, ела. Искаш ли на? I'm taking a photo. Movie. Това е. Това е Оливия, мамо. Айде ходи да си играеш с Оливия. Айде ходи да играеш с Оливия, мамо. Айде ходи да играеш с Оливия, мамо. Искаш ли? On va laisser là un peu dessus maintenant. Айде, ела да си играеш с Оливия, ела. Voilà. Айде. Искаш ли? Кай. Кайна.